Здравейте! Ще ви представя схема на въглехидратна обмяна в мускулна клетка. Първо ще започнем с това, че мускулите са инсулиночувствителна тъкан. Какво означава това? Това означава, че вътре в тях има един особен глюкозен транспортьор, който се нарича GLUT4. GLUT4 се намира вътре в цитоплазмата, неактивен. И за да започне неговото активиране, е необходимо да се отдели инсулин, по чиято команда GLUT4 се появява на повърхността на мембраната и започва нахуването на глюкозата в клетката. Счита се, че това е главният механизъм, по който глюкозата влиза в мускулите, т.е. след нахранване с въглехидратна храна, след като вече е отделен инсулина. Разбира се, тук се разполага и ubiquiterно разпространение GLUT номер 1, така че при всички положения глюкозата може да влезе по тези два начина. И първата стъпка е тя да се превърне в глюкозо-6-фосфат с хексокиназа. След това глюкозата се насочва към главното си метаболитно направление, а това е образуването на склада, наречен гликоген. Както и в черния дроб, мускулите също превръщат глюкозата в склад гликоген. Това става с ензима гликоген синтаза и всичко до тук е под командата активирането на инсулина. Тук трябва да споменем обаче, че липсва обратният ензим, който превръща глюкозо-6-фосфата в глюкоза. Той се казва глюкозо-6-фосфатаза и поради тази причина трябва да подчертаем, че гликогенът не се използва за поддържане на кръвно-захарното ниво, защото липсва глюкозо-6-фосфатаза. Затова тази привилегия има само черния дроб, бъбриците и тънките черва. Но обратният процес до глюкозо-6-фосфат се извършва благодарение на ензима гликоген-фосфорилаза. В мускулите има едни големи органели, наречени митохондрии, които осигуряват отлична аеробна работа на мускулите, защото те могат да работят в два вида режим – аеробен и анаеробен. В аеробен режим, което означава продължителна работа за по-продължително време, мускулите използват за енергия мастни киселини. Те се получават от кръвта, транспортирани с албумин и пристигат от мастната тъкан чрез разграждането на триацилглицеролите. Така че албумина ги пренася и те навлизат вътре в мускулната клетка. С бета-окисление мастните киселини се разграждат до ацетил-КоА, след което традиционно той се влиза в цикъла на Кребс, дихателни вериги и се синтезира АТФ. Втори вариант да се получи енергия в аеробни условия е да продължи разграждането на глюкозата благодарение на склада гликоген. Глюкозо-6-фосфатът може да продължи да се разгражда до пируват в гликолиза, след което пируватът влиза в митохондриите, пируватът, и се превръща в ацетил-КоА с окислително декарбоксилиране. Така че това е първият вариант при аеробни условия, това е вторият вариант при аеробни условия. Какво се случва обаче, ако има анаеробни условия? Това означава голяма физическа работа за кратко време. Митохондриите не работят. Те са изключени, защото условията са анаеробни. Така че единственият вариант остава да разчитаме на цитозола. Кой процес се извършва в цитозола за енергия? Само един, а това е анаеробна гликолиза. Така че пироватът се разгражда до лактат с ензима лактат-дехидрогеназа, след което лактатът има съдба да напусне мускулната клетка. Лактатът напуска мускулната клетка и влиза в черния дроб, където той се превръща отново в пироват със същия ензим лактат-дехидрогеназа и оттам би могъл да поеме в посока синтезиране на глюкоза в път, наречен глюконеогенеза, след което глюкозата обратно може да бъде дадена за мускулите. Този цикъл на лактат-глюкоза между мускули и черен дроб се нарича цикъл на Кори. Подобен цикъл съществува и при еритроцитите, където също се получават милиони молекули лактат. Така че в черния дроб и мускулите има едно взаимодействие на интеграция и с още един цикъл, а това е превръщането на пировата в аланин.
Това става с ензимът АЛАТ. Аланинът се поема от черния дроб и обратно става отново пироват със същия ензим АЛАТ и би могъл отново да се включи към глюконеогенеза. Това се нарича глюкозо-аланинов цикъл, който също подхранва с субстрати черния дроб, за да се извършва глюконеогенеза. И още една особеност имат мускулите, а това е синтезирането и наличието на едно съединение, много богато на енергия, наречено макроергично, с много богата на енергия връзка, наречена гуанидинфосфатна макроергична връзка. Креатинфосфата може да отдава енергия на АДФ и да се получава АТФ, като той се превръща в креатин. Представих ви схема на въглехидратна обмяна на мускулите.